мнозинство давам думата на госпожа Павлова, която ще направи естествено кратък обзор на случилото се вчера. Аз първо искам да помоля уважаемата комисия да дойде при мене, тук да заповядат, защото това да успеем да се справиме с проектите на това състезание се дължи основно и на така компетентната роля на специалистите в тази комисия, за което благодаря. Към всички вас, първо честита Баба Марта, защото 1 марта наистина началото на най-хубавия за мен е сезон пролетта, когато всичко разцъфва, когато има много емоции, много усмивки и много така приятно настроение за всеки един от нас. И този път съвпадението завършика на това състезание да бъде с първия ден на пролетта, може би не е случайно и така за мен е много приятно да го преживеем заедно. И да се върнем на нещо наречено състезание, което направихме в тези 3 дни. Моето най-искрено желание, като експерт по информатика и информационни технологии в регионалния инспекторат по образование, е участниците от това състезание да не си тръгнат разочаровани. Значи, очаквам всеки един от вас да си е взел някаква поука, да си е взел някаква идея, да се умял да види къде спрямо останалите участници се намира самия той, за да може следващия път да се представи още по-добре, да виждам така погледа на самочувствие, когато се видим на следващ такъв форум на състезание. И, както снощи коментирахме с комисията, успехите да не бъдат само на този форум, а и в живота, което искрено ви го пожелавам. Видяхме много хубави неща, като теми от гледна точка на направленията, които колегите ще изкоментират, на групата, в която имаше готови проекти. Имаше интересни теми, имаше така силни технологии, имаше нови технологии, с които вече ни е все по-трудно да се справяме, дори ние като комисия. Това е много похвално и на вас като участници, и на вашите ръководители, че вие не се спирате на едно место, а търсите. Защото в областта на технологиите даже не е море, а е океан. И никой от нас тук, присъстващите, защото ние сме състезатели, вече няма право да стои на едно место и трябва да почне да тери стълбичката нагоре в посока на това да научи нещо ново и да бъде по-добрия следващото участие на някакъв такъв един форум, защото форуми не отсъстват в и национален мащаб, и в регионалния, в нашия регион, където правим не едно състезание, за да можем да видим колко много сте научили дори в рамките на 1 или 2 седмици, които разделят различните състезания, особено когато започне пролетта. Аз мога да коментирам, после ще дам думата на колегите, за нашите 2 категории, в които се работеше на место. Темата беше много интересна, като трето поредно състезание. Този път се спряхме на екологията. Минахме през туризма, тъй като региона е такъв, който се слави с много туристически такива обекти, които са център на туристи от цял свят, не само от България. Минахме следващата година през историческите забележителности, историята на този регион, места, които са оставили много дълбока следа в развитието на туризма и на икономиката в този регион. И тази година се спряхме на екологията и на защитените местности, резервати и територии. И цялата тази идея, защо ние като поколение трябва да правим всичко възможно така, че тя наистина да остане природата защитена. И както имаше един участник в нашата категория мултимедия, да оставим послание след себе си. Че това ние не сме само за малко и че трябва да оставим и в поколенията след нас природата такава, каквато поне сме я намерили, ако можем и да поправиме с нещо това, което може да се поправи.
Много оспорвано беше в тази категория, защото имаше най-много участници и беше много трудно да оценим топ 10. Смятам, че всеки един участник получи нашия коментар, защото това, за което ние през цялото време коментирахме, вие сте авторите, вие сте сценаристите, вие сте хората, които сте решили как да ни покажете тази идея. И за да бъдете така, за да ни впечатлите като комисия, за да влезете в топ 10, значи сте направили много. И от някъде над 50 участника в направлението мултимедия, което се работеше на место, много трудно наистина ни беше да оценим в тези топ 10 най-добрите участници. Другото не по-малко важно, Web 2 технологии, което е много ново, много актуално и аз се страшно много радвам, че от година на година, колко и да е трудно, ние успяваме да увеличаваме броя на участниците, ученици, които сами се справят, защото това изобщо не влиза в училищен курс. Се справят с нещо толкова така модерно и актуално като технология. И да ви кажем честно, там у нас мен беше най-трудно. Защото така видяхме технологии, които са наистина абсолютно нови за нас. Похвални идеи, наистина така изпълнение видяхме от учениците от Втора английска гимназия в София, за което искрено ги поздравявам. И така очаквам следващата година още по-интересни неща. Много впечатлени бяхме от участниците, които са в нашия регион, защото наистина така колегите са се справили да направят екип и заедно със своите ученици да подготвят смисъл идеята на това, какво е това като технология и как би се реализирала на место ние реално да бъдем програмисти. Искрено се радвам и за тази категория, че така продължава да се увеличава броя на участниците и че да представят едни много сериозни проекти. Да не кажем, че тази година имахме седмокласник или седмокласник, който с абсолютно сам, така с малко помощ от страна на ръководителя си, успя да се пребори с по-големите каки и батковци в тази категория, за което просто ние му отредихме специална награда. Това мога да кажа преди да почнем да говорим за награждаването. Искам да дам думата и на колегите от другата комисия, защото смятам, че всеки един от вас трябва да остане от тук задоволен от това, което е получил като коментар по време на състезанието и на финал от това, което ние, успявайки да ни изненадате, все пак сме направили някакви изводи за ваши бъдещи участия, редно да ги знаем. Колегите? Така, нека започна аз. Представител на академичния дух. Да. Няма да бъда толкова обстоятелствен, ще се опитам така да синтезирам нещата, които се случиха вчера. На първо място искам да започна с това, че компютърните науки не съществуват самоцелно. Те не се създават, не се правят заради едно състезание или заради определена цел. Компютърните науки трябва да бъдат в услуга на хората. Така че основното и най-важното е в тези проекти, които гледахме и които нашата комисия специално следяваше, те да бъдат полезни, те да имат степен на развитие, да имат бъдеще. И винаги, когато се занимавате с компютърни науки, това може би трябва да бъде водещо в вашата дейност. Нещата, които правите, наистина да имат смисъл, да не са самоцелни. И във връзка с това, така един кратък разбор, може би, да направим на нашата категория, уебсайтове. Имахме един чудесен проект, 7 соло, който ще вкарам. Малко ще видите мястото, което заема. Просто този проект наистина беше изключително приложен, ориентиран към една реално съществуваща задача, решена напълно. И затова съответно беше оценен по достоинство. Останалите проекти също бяха, които ние сме отличили, с изключително приложен характер. Искам да отлича също един проект от град Сандански за чешмата в другата категория. Това също беше проект, който носи със себе си не само компютърната част, но и дух на патриотизъм и
възпитава така младото поколение в родолюбие и в уважение към ценностите, българските ценности. На практика всички проекти бяха много равностойни. Комисията беше изключително затруднена, но видяли сте вече класирането. Изключително близки резултати като точки, но все пак във всяко състезание има победители и победени. Така че от името на Югозападния университет, от ректорското ръководство и от декана на Природно-техническия факултет съм упълномощен да ви пожелая успех от тук нататък и специално за хората, които са 11 и 12 клас. Надявам се есента да се видим вече от една и съща страна, т.е. като студенти на Югозападния университет.